Днес в нашето извънредно олимпийско предаване ще видите какво каза пред нашата камера най-голямата ни надежда в шорт-трека Евгения Раданова при пристигането си във Ванкувър и какви са нейните очаквания за игрите. Също така кадри от пристигането на канадска земя за Стефка Костадинова и министър Свилен Нейков, както и емоционалното вдигане на българския флаг в олимпийско село. Това и много други интервюта с гости ви очакват след малко. Останете с нас! Възползвайте се от моя 18 годишен опит при покупко-продажба на имоти в цялата метро Ванкувър ерия. Присъединете се към стотиците мои доволни клиенти. Посетете stanstanchev.com, stanstanchev.com. Жени, добре дошла във Ванкувър. Добре заварили. Как пътува? Всичко е нормално. Ние имахме само 2 часа и половина полет от Солт Лейк Сити. Всичко е наред. Тук във Ванкувър има една сплотена общност от около над 2000 души, които още миналата година ми казаха, един от тях, че те очакват с нетърпение. Изненадва ли те това, че си известна тук? Ами малко да, честно казано, тъй като ние точно преди една година участвахме в кръг от Световната купа по шорт-трек във Ванкувър и видяхме само няколко човека българи. Това е една много приятна изненада за мен, благодаря. Миналата година успя ли да пробваш тукашната писта, съоръжението, как ти допада, как се чувстваш тук? Ами тогава предстоеше те първа реконструкция на тази огромна парзалка, която е Колизеума. Ледът, доколкото си спомням, почти на никой не допадна толкова много, но се надявам, че организаторите са се постарали да направят най-доброто за нас. Те сега казват организаторите, че правят не просто добра олимпиада, а най-добрата олимпиада. Ти имаш много опит. Как би класирала всичките тези олимпиади като организация, където си била? Това е много труден въпрос, защото аз навсякъде наистина съм се чувствала по един изключителен начин. Навсякъде сме били приети изключително топло, за нас са се грижили хора денонощно, така че е много трудно да определя коя е била най-добрата. Навсякъде съм се чувствала по един много специален начин. Но първата крачка винаги е като че ли тази, която най-много си я спомня човек. Как беше първата ти олимпиада? Моята първа олимпиада беше в далечната 94-та година. Това беше първата ми олимпиада. Бях само на 16 години и за мен това беше нещо изключително. Имах възможността да срещна хора, които бях виждала само по телевизията, хора, които са били мои идоли, и в момента, когато ги видиш на живо, наистина е нещо запомнящо се. Състезанията също минаха, може би, добре за мен. Аз бях едно дете на 16 години и беше много специален момент за мен. Кой от тези медали, които спечели на Олимпийските игри, ти е най-мил? Не мога да определя. Всички те имат специална стойност за мен и все пак си спомням, когато спечелих първия бронзов медал, тогава наистина осъзнах, че олимпиадата, олимпийският дух наистина са много по-различни от всяко едно друго състезание, на което бях участвал до тогава. Между другото, би трябвало теоретично най-добре да си се чувства в Италия, защото ти много дълго време се готви там. Защо беше принудена да се готвиш в чужбина? Условията в България, за мое огромно съжаление, ставаха все по-лоши и все по-лоши за провеждане на една подготовка на високо ниво, на това ниво, на което аз исках да се състезавам.
И тъй като независимо от това, че даваш всичко от себе си, ако нямаш една нормална база за подготовка, изключително трудно да се мериш с най-добрите, най-силните. И това беше една от причините, заради която аз избрах да се подготвям в чужбина, в Италия, тъй като Италия е най-добрият европейски отбор. Това беше една от причините. Как подходи за подготовката за тази олимпиада и доволна ли си сега, като теглиш чертата? Мога да призная, че в началото на сезона аз изобщо не съм си представила, че ще стигна до тук, тъй като имах много тежка контузия на кръста. Моята подготовка се закъсня изцяло с около 2 месеца и просто съвсем лека по лека, много бавно, много, дори мога да кажа в определени моменти и мъчително, тръгнах с някаква така скрита надежда в себе си, че може би ще стигне един ден точно тук, където съм. Много съм щастлива, че ще имам възможността да участвам на тази олимпиада, тъй като за да стигна до тук, наистина преминах през доста трудни моменти. Считам, че използвах максимално времето, което имах за подготовка. Дали е достатъчно? Лично аз мисля, че не беше достатъчно, но се надявам това, което съм се подготвила през тези месеци, наистина да успея да го реализирам и така да остана доволна, както аз, така и надявам се много други българи в България. Какво показа европейското първенство? Къде си спрямо основните ти конкуренти от Европа? Там на две от дисциплините аз паднах и нямах възможността да се боря за голямата титла на европейското първенство, но аз считам, че спрямо европейците съм така сред най-добрите европейци все още и тук ще имам възможността да проверя и всички ние да се опитаме да се пребориме с най-добрите в света. Какво стана със съперничеството ти с Южнокорейката? Аз мисля, че нейната звезда не изгря ли в Италия тогава? Значи, ако в Торино можеш да кажеш, че има 10 момичета, които могат да спечелят златото, днес във Ванкувър мога да кажа, че те са поне 30. Така че за този период спорта ни се промени изключително много. Силите се изравниха просто страшно много и считам, че никой не може да бъде подценен определено. Така че борбата ще е наистина голяма и вие сами ще видите това. Кога трябва да знаят зрителите на телевизията, която предава за Ванкувър, кога трябва да дойдат да те подкрепят? Надявам се през всички състезателни дни, тъй като има дни, които са квалификационни, дни, които ще бъдат самите финали, но по принцип във всяка сряда и във всяка събота ще бъдат състезанията по шорт-трек до края на Олимпийските игри, така че много бих била щастлива, ако всеки един българин, който има възможност, дойде и ни подкрепя. Това за нас ще бъде голяма чест. Благодаря ти, успех от името на българо-канадското дружество и от всички българи във Ванкувър. Благодаря много. Българският флаг беше официално издигнат в олимпийското село във Ванкувър. Със специалното участие на Рик Хансън, участник на 6 параолимпийски игри, запалил олимпийският огън на игрите в Калгари през 1988 година и Аманда Тапинг, известна с ролята си в Старгейт. Традиционната в подобни случаи церемония започна с изпълнение на музиканти от местни индиански племена, които представляваха 4-те местни общности, живеещи в тези земи. На събитието присъстваха националните състезатели по биатлон и ски бягане, както и техните треньори. Тук бяха и надеждени в шорт-трека Евгения Раданова и Марина Георгиева. Александра Жекова се включи в церемонията направо от аерогарата. Българските атлети реагираха въодушевено на музиката и се включиха активно в танците. Рик Хансън подари на генералния секретар на Българския олимпийски комитет, господин Белчо Горанов, сувенири символизиращи 4-те основни племена в региона.